конкуренцията или партньорството стои в основата на съвместния концерт на тези три знакови, не само за Североизточна България, но и за страната ансамбли? В никакъв случай не е конкуренцията. Напротив, решихме да направим един съвместен концерт, който да бъде един букет на Североизтока. Всеки ансамбъл си има свой облик, свой репертуар и по този начин правим един шарен концерт. По този проект беше по наша молба на Капански ансамбъл. Колегите в Търговище, Мизия и в Добрич на Добруджа приеха с готовност, защото пък и публиката е зажадняла за тези концерти. Но в никакъв случай не е конкуренцията. Напротив, просто желанието ни да се представим, да направим нещо по-различно. По какво си приличат и по какво се отличават пък трите ансамбъла? Ами според това, което видяхме на първия концерт, който беше в Добрич, приличат се само по това, че и трите ансамбъла са професионални. Всеки сам за себе си има съвсем свой кръг на тюрел, в който работят. Просто всичко е различно и се получава много хубав букет от песни, танци, музика. Знаем, че българската фолклорна карта е изключително пъстра. Нерядко дори в различни села, които са на километри едно от друго, виждаме, че има отлики в музикалния и танцовия фолклор. Така ли, ако говорим за Разград, Добрич и Търговище? Разбира се, че е така, но тук непременно трябва да споменем, че все пак тези ансамбли работят с автори, с авторски музикални произведения, с авторски танцови постановки и ансамблови, но наистина са просто много различни един от друг. Какви са успехите и какви са проблемите, ако не на всички ансамбли в Североизточна България, то поне на Капански ансамбъл, който вие оглавявате? Ами, общите проблеми са и проблеми на ансамбъла. Пандемията много лошо удари професионалното изкуство, според мене. Първо, месеците, в които бяхме затворени, си оказаха своето влияние върху формата на артистите, която форма би трябвало да поддържат се ежедневно, но това е загубено. След като бях назначен през май месец за директор, точно тогава се открехнаха вратите на залите, на репетационните зали. Успяхме постепенно да вкараме артистите в форма и тогава вече, когато сме вече и като репертуар готови, няма концерти. Няма къде да се изявим, а все пак сме професионален институт, който трябва, освен да дава на хората възпитание, да ги възпитава, да ги радва. Освен това, все пак трябва да печели и няма къде да си продаваме нашия продукт, което е много жалко. Дори сега на концерта в Разград се продава половината зала само, за да спазваме всички наредби на Министерството на здравето. Само един ден излязахме на каса и билетите бяха продадени. Това означава, може би, че предстоят още и още концерти в подобен състав? Да, освен трите концерта, които планувахме сега на първо време, може би ще продължим това нещо. А даже веднага след Добрич, колегите, пък и хората в ръководство на града в Добрич заявиха, че не би било лошо да ги повторим, за да могат повече хора от самите градове Разград, Търговище и Добрич да ни видят.